увеличение на най-малките си пациенти. Какви са причините за това, провери екип на БНТ София. Най-често причината за поява на кариеси при децата напоследък е една. През лятната ваканция учениците прекарват голяма част от времето си с бабите и дядовците, а те обичат да прекаляват с лакомствата за малките. И резултатът е на лице. По време на летните ваканции децата не са по толкова строг контрол от родителите относно оралната хигиена и това води задължително до влошаване на общото им състояние на устната кухина и нови кариеси задължително се появяват. Детенце, което вчера беше за контролен преглед. Април месец сме го преглеждали. За последно нямаше никакви оплаквания, нито пък имаше някаква патология в устната кухина. 4 месеца по-късно, края на август, началото на септември, това дете дойде с кариес. А за да се избягват усложненията, стоматолозите препоръчват родителите да наблягат повече на профилактиката и да следят оралната хигиена на децата. Ако ние видим една влошена орална хигиена, ние най-лесно можем да завишим вниманието на родителя и на детето. Препоръките, разбира се, важат и за родителите, които не бива да чакат болка, за да прегледат зъбите си. За БНТ София, Юлия Стефанова.